Остава наясно защо делото Николов Стойков не е решено в България, а в Германия то приключи. Това коментира Волфганг Шмидц по време на представяне на проекта «Освояване на опита на комуникационна мрежа на ОЛАФ и новите европейски модели за партньорство с съдебната власт», организиран от клуба «Журналисти срещу корупцията» и прокуратурата на Република България. В Германия разследването по този конкретен случай е приключено. Не мога да ви дам подробности по резултатите от разследването, но сме предоставили цялата информация на българските власти. Не мога да отговоря на въпроса защо случаят остава отворен във България. Все още разследваме определени личности и други държави по същите обвинения. Нарушения при изпълнението на програма САПАРТ. Разследваме случаи в Румъния и Балтийските държави. По време на едно от делата за източване на пари по програма САПАРТ срещу Марио Николов, той отправи упрек срещу ОЛАФ, като обяви, че се съмнява в информацията, която те предоставят. Според говорителя на чешката митница, предоставената от ОЛАФ информация никога не е била подлагана на съмнение. Необходимо е да се знае, че разследванията са работа на правораздавателните органи на Чешката република, а не на ОЛАФ. От друга страна е изградена много добра информационна система в рамките на ОЛАФ и ние по никакъв начин не може да кажем, че информацията не е пълна или неточна. Именно за да се избегне липсата на информация и за да не се стига до неточни интерпретации за работите на ОЛАФ, е необходимо гражданите да знаят какво прави Службата за борба с измамите на Европейския съюз и информацията от провежданите разследвания да стигат до всички граждани на Европейския съюз чрез тясно сътрудничество с медиите.